По данни на регионалната здравна инспекция в Разград, за изминалите 24 часа от коронавирус са починали двама души, по един от Исперих и село Вазово. С тези смъртни случаи, жертвите на заболяването в областта станаха 151 души. За последното денонощие са регистрирани и 35 новозаразени с COVID-19. От тях 24 са в Самуил, 8 в Разград и по един в Кобрат, Стражец и Хума. Сред заразените през вчерашния ден са и трима здравни работници, от които двама фелшери и една медицинска сестра.

Към момента активните случаи в Разградско са 423, като 308 души са на домашно лечение, а хоспитализираните са 115. От регионалната здравна инспекция в търговище пък съобщават за 12 новозаразени за изминалото денонощие. Шест от тях са в община търговище, 4 в Омуртак и 2 в Попово, а в Антоново и Опака не са установени нови случаи. 11 лица са настанени за лечение в болнични заведения, а един е под домашна карантина с предписание на резии. 382 са активните случаи в областта, като 279 се ликуват в къщи, а 103 са хоспитализирани. През последното денонощие в Търговишко са регистрирани и два смъртни случаи от COVID-19, с които жертвите на заболяването в областта до сега достигнаха 140 души.